Здравейте! Отново съм аз, Пламена от Animal Rescue София. И днес съм тук, за да отговоря на въпроса ви. Колко често храним кучетата в приют фермата и защо? И не забравяйте да ни оставите коментар, като ни задавате въпросите, които ви вълнуват. Ежедневно нашите фермерчета получават по 2 порции храна. За това има 2 причини. Първата причина е, че колкото и да не се иска да играем и разнообразяваме ежедневието на нашите кучета, истината е, че често сме погълнати от работата и това да задоволим основните им нужди. Кратка разходка и порция храна. Когато порцията е разделена на 2 по-малки, денят на кучето минава в приятно очакване на следващата порция. Както на дългите полети сервират храната и кафето отделно. Скуката се понася по-лесно, ако очакваш нещо приятно. Втората и по-важна причина е, че когато едно куче дойде при нас, то най-често е недохранено. Въпреки желанието, което повечето хора биха изпитали веднага да му сипят храна, за да се нахрани добре, важно е да имаме предвид, че преяждането е не по-малко опасно от недохранването. За новодошлото ни фермерче би било по-добре да похапва 2 по-малки порции, за да не претоварим стомаха му. В противен случай това може да доведе до рязко разширяване на стомаха, подуване, а оттам и обръщане на стомаха, което би могло да бъде фатално. Това бяха 2 основни причини да храним кучетата си с 2 порции на ден. За разнообразяване на ежедневието им и за да предотвратим по-сериозни здравословни проблеми. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и да кликнете на камбанката. Така ще получавате известия за предстоящите ни видеа и ще подкрепите нас и нашите фермерчета. Благодарим ви, че сте до нас и до скоро! Animal Rescue София. Заедно помагаме!